Опа. Така, здравейте хора, аз съм Виктор и днес ще си направим басейна. Ето е тази къща, която бях направен много отдавна. Ама много отдавна. И за това смятам да е днеска, защото просто няма, просто няма кога другаде. Кога? Така, сега смятам от тук и това да го сложа, така. Хоп. И хора, колкото да си мислите, стана много бързо. И сега ви показвам набързо резултата. И ето. Това е басейнчето. Това от мен е чао!